Уважаеми зрители на телевизия Билан Биекшен, добър вечер, поздрави от Варна с началото на шестия кръг в елитната първа лига на МФЛ. Отново по традиция ще станете ексклузивни свидетели на петте сблъсъка от надпреварата. В следващите няколко часа аз, Илиян Койчев и целият екип ви желаем приятно гледане. Като вече двата отбора, участници в първата среща, се поздравяват. Виждате съставите на Пекарни Чочо и МФК Волов. Пекарни Чочо с червено-черни екипи. Съдиите Краси Николов и Ники Демиров. А тима на Волов със своите традиционни тъмносини фланелки и гащета. Съставите на двата отбора за Пекарни Чочо. Вратар Веселин Русев и полеви състезатели Валентин Василев, Кирил Кирилов, Диана Танасов, Атанас Алексиев и Колю Илиев. За Волов титулярната шестица в състав Валентин Илиев, Юлиан Загоров, Добромир Димитров, Галин Иванов, Пламен Жеков и Стилиан Стоянов. Всеки момент ще стартира и двубоят, като Колю Илиев е застанал на центъра и дава началния шут в този двубой между два отбора, които до момента нямат много късмет в шампионата на първа лига. Едва три точки имат и двата състава. Между едно Алексиев пробива. Добро първо спасяване на титулярния страж Валю Илиев, който прави дебют днес. Пламен Жеков между време с топката връща назад. Много разиграна е към Жеков. Трябва да ви разказвам за мал шанса, който спохожда до момента и двата отбора в шампионата. По едва три точки имат те след изиграните пет кръга до момента. А в последния кръг, точно преди седмица, може би си спомняте, Чочо загуби трудно 2 на 3 от Дубала, а Волов с драматично 0 на 1 от Макао с попадение буквално в последните секунди в боя. И двата отбора си приличат в още един показател, допуснатите точно по 15 попадения в шампионата. Средно, разбира се, това прави по 3 гола на матч в мрежите на Русев и доскорошният титуляр за Волов, който днес отсъства, вратарят Славчев. Така, центъра сега за Волов. Димитров подава надясно. Страхотно първо спасяване на Русев. Жеков между време нас е добавка. Страхотно спасяване на Русев. Успя бързо да стъпи на краката си. Стражът с зелено-сив екип. И успя да покрие левия си ъгъл. Не успя да се възползва при опите за добавка Юлиан Загоров. Русев с първа впечатляваща намеса в този матч. Имаше претенции за игра с ръка, но главният съдия Краси Николов, виждате в центъра, остави играта да продължи. Валю Василев между организира контратака. Много Василев с топката разиграва към Алексиев. Той е сам в центъра. Сега в дясно с Диана Танасов. Разиграване в половината на Чочо. Върнаха се червено-черните. Опис извеждане сега. Колю Илиев не е съумя да разиграе със свой съотборник. Споменах ви вече за това, че и двата тима имат по 15 гола допуснати до момента в първа лига. Росен Иванов междувременно се справи, намира Димитров. Загоров! Беше избита топката. Продължава атаката за Волов. Изваждаме кълбото към Димитров, който си нагласа и взел удари. Топката среща страничната града. И се озовава в аут. Поредна опасна ситуация пред вратата на Пекарни Чочо. Много преса за Волов. Пекарни Чочо до момента са реализирали точно два пъти повече попадения спрямо Волов. 12 гола за Чочо срещу 6 за тъмносините, които отново успяха да спечелят топката в центъра и отново спасяване на Русев. Трябва да внимава Чочо. Имат големи затруднения в изнасянето на топката. Изцяло в предни позиции са се изнесли Волов. Вижда, че съперника поддава при опитите за преса. Колю Илиев отново опита подаване в центъра. Крайно неуспешно обаче за десетката. Един от лидерите на Чочо.
През миналия сезон двата тима се срещнаха на три пъти в рамките на елита. Много голове паднаха и в трите срещи. 2 на 2 и 3 на 3. Два пъти завършиха наравно тези състави. Тук отново опасна ситуация. И отново Загоров беше оставен абсолютно непокрит. Юлиан Загоров до момента е най-голямата опасност пред вратата на Русев. Но бива оставя много-много лесно да се открива в чисти позиции. Алексиев сега разиграва самостоятелно. Но беше свален с нарушение от страна на Росен Иванов. Ето вижте отново преста. Трима души от Волса на центъра. И веднага бият за първа топка, какъвто е футболният жаргон. Каквото е в притежание на червено-черните. Василев разиграва късо към Атанасов. Алексиев поема. Успя се измъкне временно от опеката на Жеков. Нарушение обаче. Според съдията Краси Николов има побутване в тази ситуация. Та освен равенствата 2 на 2 и 3 на 3 през миналия сезон, Волов се умя да наделее с 3 на 2. В един от спорма с Бъстън в края на шампионата. Коли Илиев между време се опита да нанесе опасен удар. Това ще се разбава в тъч. Успя да скочи Илиев. Абсолютно необезпокояван в наказателно поле. Просен Иванов. Посечена топка. От страна Кирил Кирилов в отбрана. Обаче не успяха да разиграят Волов. Прибързаха малко с опити за подаване. Атанасов разиграва с Илиев. Определено си лечат. Отново опасна ситуация за Волов. Определено си лечат кадровите проблеми в състава на Чочо. Липсва важна фигура като Билюр Мустафов. Лидерът в средата на терена, който допринася с еднаква тежест както в дефанзивен план, така и в атака. Сигурност се усеща. Това особено в центъра, виждате, при пресата на Волов. Няма човек, който да успява да противодейства максимално. От има червено-черните. Добромир Димитров сега разиграва надясно. Стабилно се намети обаче Василев. Разиграва към Алексиев, който се измъква. Подава на втора града и спасяване. Много добра намеса на Валентин Илиев. Не успя Колю Илиев да се възползва по най-добрия начин от получения пас на задна града. Атанасов сега към Василев. И ще се накълба обаче. На правилното място беше застанал Пламен Жеков. Така в последните около една минута отново поредно спасяване на Илиев. В последната около една минута, може би малко повече, събитията се пренесоха изцяло пред вратата на тъмносините. Като преди това абсолютен териториален превес имаха воловци. Волов, които след успеха в първия кръг с 3 на 2 срещу Годзила, тогава нататък са преследвани от тотален мал шанс. Алексиев сега пробива. Подава в центъра Илиев. Лошо подаване обаче. Алексиев все пак овладя. Василев е сам в центъра. Много поема кълбото. Опит за изстрел от страната на Асов. Отново той поема топката, стреля и страхотно спасяване за пореден път на Валентин Илиев. Добър дебют до момента за стража с сив спортен екип. Загоров сега. Атака пред центъра за Волов. Оби обаче е директният сблъсък с Танасов. Той пробива сега от дясно. Отново стреля и отново спасяване на Илиев. Прави ми впечатление, че Илиев не бърза да се хвърля и залага на нестандартни спасявания с коляно. Междувременно Алексиев отнема. Разиграва бързо в ляво към Колю Илиев, който обаче загуби дуела с Добромир Димитров. И тъж в полза на пекарни Чочо. Поправя се съдията Краси Николов, който първоначално беше отсъдил странично подаване в полза на тъмносините от Волов. Първи смени в съставите, виждаме, Стелян Стоянов се появява за Волов. Никола Николов пък за тима на Чочо. Кирил Кирилов изнася. Той се появи в последния момент в стартовите 6
и Чочо. Поради липсата на Валентин Господинов. Сега Валентин Василев се подаде през центъра. Успя Николов да овладее. Николов едно. От вашите остриета на Чочо. Много динамика носи той обикновено в играта на пекарите. Полилев сега държи топката. И се подаде именно към Николов. Абсолютно спокойно и без никакви проблеми овладя топката Диана Танасов. Центъра намира Василев. Много крайно е точен удар на Николов. Кълото обаче е рикоширало в тялото на Стилиан Стоянов. И е в удар. Споменах ви вече, уважаеми зрители, много важен матч. И за двата тима, изоставащи крайно в класирането с по 3 точки едва. И двата тима наделяха именно срещу тоталния аутсайдер в шампионата в лицето на Годзила. Победи срещу Годзила обаче не са достатъчни за тимове с претенции. А смело мога да твърдя, че с представянето си до момента, макар и при загуби, и Волов и Чоши заслужават повече. Топка в притежание на Волов. Заборов разиграва с Жеков, Димитров. Подаване между Жеков и Димитров. А тук опасно изчистване от страна Кирил Кирилов. Беше заблуден там вратаря Русев, който тръгна да излиза напред. Междувременно Стоян Димитров пък влезе, където смяна на мястото на Кольо Илиев. Стоян Димитров отново. Смяна с офанзивен поглед. Обича той да пробива по фланговете и да стреля от всякакви разстояния. Кирил Кирилов сега овладява подаването от своя врата. Русев крайно е точно обаче. Беше това подаване към Никола Николов, който сега се опитва да пресира. Успешна преса. Добромир Димитров разиграва за Волф. Пита да се измъкне между двама, неуспешно. Загоров обаче отново овладява в центъра. Има обаче някакви медицински проблеми там. Състезател на Чочо, който се превива. Струва ми се, че това е влезлия преди малко Стоян Димитров. Точно така. Била ритна за десния крак. Където, според мен, за своята лична безопасност трябва да носи така наречените футболни кори. Те са изобретени именно с тази цел, за да предпазва тази част от краката на футболистите. Сигурен съм, че не е бил ритнат нарочно. От има на Волов. Съдийска топка, разбира се, и Валю Василев връща кълбото в притежание на Волов. Това е добра възможност и за преса. Виждаме Николов, който се отправя в предни позиции. Стилиан Стоянов овладява. Разиграване към Димитров. Жеков. До тук беше пасовете по земя за Волов, а Николов е пострадал. Топката среща много неприятно главата му. Сега Ники Димиров прекъсна. Подобни удари, особено от близко разстояние, са крайно неприятни. Все още не може да стъпи на краката си Николов. Може би топката е попаднала в дясното му ухо. Именно за там се държи. Слава Богу, и с него всичко е наред. И отново се съдийска топка. 7 минути преди края на първата част. Краси Николов подновява. И спрямо с дълго подаване напред, където Загоров. Най-голямото страхотно спасяване, двойно спасяване на Русев. Добър рефлекс показа при първата си намеса. Вратарят на пекарни Чочо. А второто спасяване беше още в по-впечатляващо, тъй като при падането си успя много бързо да лови топката. Пробива сега Николов. Рикошета не успя да застраши допълнително вратата на Валентин Илиев, който прави много добър дебют. Решителни спасяване имаше през изминалите 14 минути. Дебютиращия вратар с номер 1. Атанасов сега пробива.
Блюме Димитров обаче не успя да поеме топката и отново тъжва в полза на Чочо. Двата тима, разбира се, личи си, че се познават прекалено добре. Те играха още два пъти в последните месеци. Между време много паса ситуация. Какво ще стори там Жеков? Топката мина покрай десния стълб. Има обаче докосване. Отбранител на Чочо, лъгов удар. Тези два тима се срещнаха в турнира Continental Football League България, където трябва да тъпкия шут на Загоров. След в този турнир CFL България, който е в формата футбол 8, съответно с 8 състезатели по отбор. 3-1 за Чочо и равенство 2-2. Определено обичат двата отбора да правят голови равенства. Много Загоров. Сега Димитров се смога, ще удари първия гол. Е факт. Много красиво попадение на Добромир Димитров. Виждате и на повторението. Топката рикошира крайно неприятно в краката на Валентин Василев и се оплете в мрежата. Зад положиралия вече Веселин Русев. Нова атака за Волов. Загоров е отдясно. Ще блокирам обаче. И грешник от преди малко Василев. Разбира се, не е нарочен. Ще да пробие сега. Също е нарушение. Също Стоян Димитров беше задържан от голмайстора Добромир Димитров. Много неприятен гол за пекарни Чочо. И още по-неприятен рикошет в тялото на изпълняващия сега това нарушение Валю Василев. Контра в полза на Волов. Загоров се измъква умело. Разиграва към Росен Иванов. Валю Василев отнема. Търси на предстоян Димитров. Ето тази липса на Билюр Мустафов, виждаме в този момент. Най-важната фигура в центъра на терена за Чочо. Преходният играч между атака и защита. Носи стабилност и в двете фази на играта. И всякаквите опити на негови съотборници да го заменят, определено не се получават по най-добрия начин. Тук успя да се измъкне времено Николов. Удар на Стоян Димитров, но крайно неточен. Та дори се озвава в тъч. Сигурно ще опитат пекарни Чучо преса в тази ситуация. Нека ви припомня, уважаеми зрители, днес ни предстоят още 4 двубоя. От програмата на 6-тия кръг на Първа лига на МФЛ Варна. Веднага след този матч спорвания сблъсък между Сотдиес и Макао предстои. Веднага след това супер дербито между Балерини и Дубала. Балерини, който нанесе в предишния кръг. Изненадваща загуба. ЦСК, страхотно спасяване на Русев. А това е дуспа. Това е дуспа, след като вратарят Русев задържа краката на нападателя. Мисля, че е Юлиан Загоров. Виждаме отново ситуацията за Горов, който се озова сам срещу Русе. Спасяването на Русе. Виждате обаче как хвана десния крак на Загоров. Абсолютно логично се стига до дуспа и потерпевшият Загоров се изправя очи в очи с Русев. Кой ще се изповедите? Това е гол 2-0. Юлиан Загоров удвоява преднината в 18-та минута. За Вол, виждате, без никакви проблеми в десния гъл на Русе. Той предпочете да остане в центъра на вратата и се оказа абсолютно безпомощен. 2-0 за Волов, 18-та минута. Така най-вероятно тъмносините ще се оттеглят със стабилна преднина на почивката. Стоян Димитров задържа, губи отново в центъра на терена. Най-слабия компонент. Загоров сега стреля отново. Противно на очакванията, Волов не пазят резултата, напротив, търсят нови голове. Пъкът се Василев, но само времено. Загоров закъсня леко с включването си. Така, Загоров прави наистина огромната разлика в този мач в момента. Мисля, че е правилно да отбележа, уважаеми зрители, че това е негов дебют за състава на Волов.
и определено го прави по най-добрия начин. Тук Николов опита шут. Окирен от правилно подредила да се отбрана пред Валентин Илиев, друг дебютант. Чувам, че Валентин Илиев ръководи отбраната в ръце и си нещо, което е много важно, особено пред малките разстояния на терена. Тук няма нарушение. Стоянов успя да изчисти топката. Кълбото се озава вратаря Русев, който разиграва бързо. Само в преди позиция Николов какво ще направи? Крайно е точен удар отново на Николов. Не му се получава днес точността на осмицата на червено-черните. Секунди ни делят от края на това първо полувреме. Може би след края на атаката на Волов ще бъде даден последния сигнал. Точен пас на Стелян Стоянов. Завършена е смяна в Стелян на Чочо. Алексиев се появява на място на Кирил Кирилов. Атанасов сега се опита да намери Никола Николов напред. Изчака спокойно топката Валентин Илиев. А двама души от Чочо пресират. Само че напразно, тъй като беше даден и последният съдийски сигнал. След 20 минути игра Пекарин Чочо губи с 0 на 2 срещу тима на Волов. Добромир Димитров открива в 15-та за тъмносините, а Юлиан Загоров от Дуспа успя да даде солидни 2 гола аванс на полувремето. Ще видим след кратка почивка какво ще се случи в този интригуващ двубой. Всеки момент ще започне второто полувреме на двубоя между Волов и Чочо. Росен Иванов подаде напред в предни позиции, подаряйки топката на Чочо, които обаче доста бързо загубиха. Припомням ви, 2 на 0 за тъмносините от Волов. След 20 минути игра, тук между една стабилна намеса на Русев. 2 на 0 след голове в края на първата част. След рикошет успя да открие резултата Добромир Димитров в 15-та минута, а в 18-та Юлиан Загоров реализира осъдената за нарушение срещу него Дуспа. Преди това вратаря Трусев го бе задържал за десния край в наказателно поле. Стигна се до нарушение, абсолютно безкомпромисен бе Краси Николов в ситуацията. И от наказателния удар успя абсолютно заслужено Волов да поведе с 2 на 0 на тази първа част. Много повече ситуации за тъмносините пред вратата на Веселин Русев. Имаха и червено-черните своите опасности, където срещния голкипър Валентин Илиев. Само че Илиев се намесваше когато трябва, а и с неговите наставления на отбранителния вал не се стигна и до кой знае колко по-сериозни
възможности за червено-черните. Вижте, отново Волф атакува. Косев тук се и протегна. Това му беше нужно единствено. Тези тук сега Жеков да разиграва. Заборов не успя да подаде. Алексиев отнема кълбото. Устремява се отляво. Много е точен удар. Виждате, стреля на големия пръст. На Боц по народному. И топката провуча много далече покрай лявата града на Валентин Илиев. Жеков разиграва се Загоров. Росен Иванов. Качва се Добромир Димитров отляво. Стреля обаче директно и Русев. Успя в точната секунда да сложи своя десен крак на пътя на топката. Изпращайки я в тъч. Така, противно на очакванията, вместо да бранят резултата, Волов търсят нов гол. Нещо, което трябва да прави Пекарни Чочо. Споменах ви за липсата на ключовата фигура в състава на Чочо, Билюр Мустафов. Лидер най-извън терена за червено-черните. Юлиан Загоров отнема. Мира абсолютно непокрития. О, тук се засуети. Росен Иванов се засуети там. Какво ще прави тук Колю Илиев? Много добро спасяване на Валентин Илиев. Успя да скъси ъгъла на време. Валентин Илиев и пресрещна своя съфамилник от Пекарен Чолджо. Тук междувременно Василев, много добро подаване към Колю Илиев. Василев сега центрира. О, за кога? Топката в ръцете си Валентин Илиев. Много добър дебют за вратарят. Росен Иванов сега в центъра. Много хубаво подаване към Загоров. Изчисти обаче топката със своя ляв крак. Валентин Русев, Веселин Русев, разбира се, добро излизане на вратаря. Показа хубава ориентация и този дълъг пас. И изпревари нападателя на Волва в ситуацията. Някакви припълни и пълните състави на двата отбора за този матч. Пекарни Чочо с големия си герой, който ги задържа в момента. Само си изоставя на два гола. Веселин Русев, който обаче нямаше какво да направи в тази ситуация. И Пламен Жеков прави резултата 3-0. Е, побързах, може би, да похваля. Русев, виждате, топката мина под шпагата му. Точно между двата крака. 3-0 за Волов. Дали тъмносините не решиха вече срещата в тази 24-та минута, в която падна попадението. 3-0 за Волов. Класическа преднина. Разбира се, ставали сме свидетели на двубои, в които подобна преднина не гарантира победа. Стигало се до равенство, до обрати дори. Но до момента Чочо не се показали с нищо, че могат да вкарат 3 гола. Добра намеса на Валентин Илиев. Аз ще се върна към запознаването и скоро припомнянето на главните действащи лица. Веселин Русев, вратар за Чочо. И полевите състезатели Валентин Василев, Стоян Димитров, Валентин Господинов, Кирил Кирилов, Атанас Алексиев, Колю Илиев, Диана Танасов и Никола Николов. Волов с доста по-къса резервна скамейка, която обаче до момента работи по-ефективно. Титуляр Валентин Илиев и полеви състезатели Галин Димитров, Стилиан Стоянов, Пламен Жеков, Росен Иванов, Юлиан Загоров и Добромир Димитров. Битка в средата на терена. Успя Стоян Димитров да владее. То сега се хвали добре на шпагат. Какво ще направи Никола в тази ситуация? Засуети се обаче. Ще успя да завърже вратаря. Контра сега Росен Иванов към Загоров. Крайно неточно подаване на Загоров. Той се опита да намери на втора града. Включили се в предни позиции Стилиан Стоянов. Много високо и силно беше обаче подаването на Загоров към своя съотборник. Никол бе намерен в предни позиции. Успява да гардира срещу Стоянов. Беше фаулиран обаче. Опритичалия наблизо Галин Димитров. И добра възможност за директен обстрел. Малък е ъгъла. Но при разиграване в страни може да се получи опасна ситуация. Виждали сме на няколко пъти подобни тактически разигравания. Виждате и, уважаеми зрители, как Никола Николов е застанал точно пред вратаря, който веднага смени позицията си, а това е гол.
успяха по най-добрия начин Пекарин и Чочо да отиграят ситуацията. И Алексиев, който се бе включил на втора града, абсолютно непокрит, порази вратата на Валентин Илиев. Така интригата се завръща в този матч. Минутата е 27-ма. Има много време пред Пекарин и Чочо за нови попадения. Жеков сега. Добре разиграта за Горов и това е гол веднага. Волов отвърна на удара. Виждате и повторим страхотно двойно разиграване между Загоров и Пламен Жеков. И втори гол на Пламен Жеков в този матч. 4-1 за Волов. Това беше определено бърза реакция от страна тъмносините. Отново 3 гола предина за тях. Ето тук се наложи да направя едно преждевременно спасяване, тъй като топката се озова в моят коментаторски пулт. И играта е подновена. Но неуспешно за Волов. Въпреки това успя за Горов. Спасяване на Русев. Мисля, че Чочо са се предали тотално. Виждате колко бързо губят топката. Тук Димитров обаче не беше сигурен в своето действие. Полвилиев овладява. Триково успя да преодолее Добромир Димитров. Но предвидливо излезе Валентин Илиев. Разигра веднага с Галин Димитров. Хаос в центъра на терена. Преки това овладява Загоров. Бива отдясно. Между двама. Загоров. Вади назад. Ото е Жеков. Питат се да изтеглят в момента състезателите на Волов. Тима на Пекарин и Чочо в по-предни позиции, за да се освободят, разбира се, повече пространства. Колкото и условно да звучи това. На терен си с по-малки очертания. Разиграване страни Жеков към Загоров. Илиан Загоров. Стреля директно по земя. Метър. Покрай левия стълб. А сега смени Кирил Кирилов и Валентин Господинов се появява в игра. Двойна смяна. Седнаха да почиват малко. Стоян Димитров и Валентин Василев. За първи път в рамките на днешния матч се появява Валентин Господинов, който, както разбрах от Колю Илиев, закъсня за матча поради трафика в морската ни столица. Нарушение в защита за Чочо и нова опасна ситуация пред вратата на Веселин Русев. Удобна за играч с силен ляв крак, какъвто е Росен Иванов. Двама души и стена Господинов и Алексиев е подредил Русев пред себе си. Иванов подава. Хубав удар на Стоянов. И Веселин Русев отново предотврати гола вратата си. Негов удар обаче в полза на Волов. Жеков вдига. Борба там. Покрай тъчнията за топката успява Жеков да се освободи. Изиграва се Загоров. Чак до вратаря. Илиев бе върната топката. Нестабилно отиграна обаче на Илиев. Нищо не последва обаче от изстрела на Кирил Кирилов. Бранителя, който се включи в предни позиции. Тук с левия крак да намери вратата на Илиев. Който сега подаде към Росен Иванов. Разиграва се с Пламен Жеков за Горов. Това е гол. Росен Иванов прави резултата 5-1. Виждате за Горов, който намери абсолютно непокрития на празна врата Росен Иванов. И резултатът вече е 5-1. В полза на Волов. Можем ли вече да обявим Волов за сигурен победител в този матч? Близо 10 минути, 9 вече остава до края на този матч. Виждаме обаче нарушение, посъжда Краси Николов в полза на Пекарин и Чочо. Ако не вкарат бърз гол сега, червено-черните, не съм сигурен, че времето ще им стигне. 4 гола пасив за Чочо. Колю Илиев застава за топката, ще стреля директно. Аут! Не се получи неговата идея.
успя да намери очертанията на вратата на Валентин Илиев. А тук Загоров не успя да си спре топта, преки това Жеков отнема. Росен Иванов отново и нов гол. Росен Иванов прави резултата 6-1. Виждате неговия прострелен изстрел с левия крак. Макар и в близки ъгъл на Веселин Русев. Никакъв шанс за реакция. И първо... Напротив, второ попадение за Росен Иванов в рамките на този матч. 6-1. Наистина, тотален погром за Чочо в матч, който се очертаваше да бъде едно от големите дербита на този кръг, макар и в долната половина на таблицата. Много тежка загуба. Разбира се, има още време пред Такарни Чочов, за да намалят това изоставане. Разбира се, с дългосрочна цел пред първенството. Голата разлика е важна. Лекция тук се опита да пресече подаване с Стелян Стоянов. Пресече го, но в крайна сметка топката озова в тъч. Добромир Димитров. Дава надясно, където е Загоров. Нов удар! Не успя обаче нито Жеков, нито в последствие Иванов да засекат по най-добрия начин топката. Тежа в полза на Чочо. Виждаме пресата. Ето Загоров и Росен Иванов, които се бяха стремили тук. Не успя да намери вратата Николов. С много хубав финт се освободи от опеката на бранител на Волов, но последвалия изстрел с левия крак не може да намери очертанията. Тук страхотен пробив на Стоянов. Подаване, дали ще се възползва там Иванов? Не, пропуска. Добра намеса на Русев. Само че Загоров успя да реализира и резултатът вече е 7-1. Юлиан Загоров засече топката на празна врата. Много добро подаване на Росен Иванов. И резултатът вече е 7-1. Изключително крушение за Пекарни Чочо. Вол сега се пропукаха в отбрана, но Николов отново загуби изблъсъка 1-1 срещу Валентин Илиев. Нова атака за Волов. Загоров! Нов гол! 8-1! Хетрик за Юлиан Загоров. Виждате в левия ъгъл на вратата на Русев, който нямаше какво да направи в тази ситуация. 8-1, а има още 5 минути и половина до края на този матч. Дали няма да стигнат кота 10? От състава на Волов. Волов днес си похапнаха. Буквално скрускаха Пекарни Чочо. А има още, както ви казах, уважаеми зрители, 5 минути до края на този матч. 8-1. С това темпо, с което бележат, особено последните минути, тима на Волов, като нищо могат да отбележат още 2. Изиграва Валентин Илиев с Росен Иванов, който беше наблизо. Шутва фаут междувременно. Кирилов подновява. Никола Николов, господинов се бе включил напред. Контра сега за Волов отново. Удар. Имаше късмет в ситуацията. Веселин Русев остава на място, но топта не намери новите очертания. Стоянов сега стреля и отново в аут. Може би всеки от Волов ще опита късмета си. Тези състезатели, които не са записали името си до момента сред голмайсторите, ще оголят може би и своята дефензивна зона с цел да постигнат малко слава. Господинов към Колю Илиев. Илиев успява индивидуално да се надиграва с Стоянов. Връща към Кирил Кирилов. Късо подаване към Алексиев. Алексиев автор на единствения гол за Пекарни Чочо в този матч, когато в 27-та минута не успя да реализира, а тук добро изчистване на Кирилов, предотвратявайки 9-то попадение.
в мрежата на Русев. Русев тук се намеси. Бърза се с пас напред. Никола Николов се е устремил. И над вратата. Много фудър обаче имало докосване. От страна на Валентин Илиев. И Николов ще центрира. Николо Илиев. Лошо подаване обаче. Алексеев обаче гардира. Бързо. Росен Иванов. Тъджа в полза на Волов. Диман Иванов изпълнява. Разиграва наляво към Стилян Стоянов. Долу към Росен Иванов. Виждате Иванов в близък план. Хубаво подаване по въздуха към Жеков. Добромир Димитров се измъква. Спечели си тъч. Тази победа ще даде със сигурност много самочувствие на МФК Волов. Само ще добави и 3 точки в актива им, но и самочувствие преди предстоящия сблъсък точно след седмица срещу отбора на балерини. Чочо, пета загуба през този шампионат. Нещо, което никой не иска в тима на червено-черните. След 7 дни предстои мач срещу Макао. А след такава загуба не съм сигурен с какво самочувствие може да излезе срещу опитен тим, като този на Макао. Тук опасна ситуация и много добро спасяване на Русев. Добавката пък беше неточна. Русев не губи дух и се опитва до последно да пази като в своята врата. Очевидно не иска да допусне 10 гола. Една цифра, която психологически със сигурност тежи на който и да е вратар. Нарушение на Стоянов. Удари неприятно Господинов. Прибързва обаче Господинов с изпълнението. Ще бъде прибит фалът пред наказателното поле. Именно Алексия ще изпълнява. Единственият голмайстор за Чочо в този матч. Напротив, Колю Илиев остане единствено от топката. Алексиев отиде да пречи някъде около наказателното поле. Кирилов също кръжи около топката. Илиев сега. Кирилов именно. От това ще се озвава фаут. Една минута вече остава до края на този матч. Илиев с дълго подаване напред. Стилян Стоянов там спечели, но само временно притежанието в полза на Волов. Алексиев организира контратака. Никола Николов. Загоров обаче беше на точното място в точния момент и увладя топката. Има сега той се отстранява. Трима души срещу един. Пламен Жеков сега се засуети. Връща напред към Загоров. И това е много добро спасяване на Русев. Протегна своят десен крак срещу Юлиан Загоров и предотврати 9-то попадение във вратата си. Фала в центъра на терена и последна възможност за Чочо да отбележи поне втори гол в този матч и да направи тази разлика поне малко по-малка. Илиев се устремява напред. Изчиствена страна Добромир Димитров. На всеки момент най-вероятно ще бъде даден и последният съдийски сигнал. Алексиев, Никола Николов. Контратака за Волов. Абсолютно сам срещу вратаря е Росен Иванов. И това е попадение на Добромир Димитров за 9-1. 9-1 за Волов. Виждате красивото подаване на Росен Иванов. Като поконец, точно на крака. На Добромир Димитров. Ето го и последният съдийски сигнал за този матч. 9-1 за Волов срещу Пекарни Чочо. С 10 гола започва този шести кръг в първа лига на МФЛ. Варна. Голеяда между два от отборите в долната половина на таблицата. И ви припомня голмайсторите. Добромир Димитров открива в 15-та. Юлиан Загоров направи 2-0 в 18-та. Така завърши и първата част. Пламен Жеков направи предината класическа 3-0 в 24-та минута преди Алексиев, това попадение, което виждате в момента, да намали в 27-та. След това обаче Пламен Жеков 27-та отново, Росен Иванов 31-та, Росен Иванов отново в 32-та, Колю Илиев 34-та за 7-1,
А в края на следващата Юлиан Загоров и Добромир Димитров довършиха окончателно съпротивата на пекарния Чочо. А по традиция, уважаеми зрители, всеки момент ще се върнем към зеления килим, към нашия колега-репортер Николай Сурдов с интервютата и мненията на главните действащи лица и от двата отбора. При мен е основната сила задвижваща МФК пекарни Чочо, Кольо Илиев. Господин Илиев, тежък матч. Имахте липса на двама-трима ключови играчи. Това ли повлия на резултата? Ами първо честим победата на отбора на Волов. Чето се представяха добре. Играха задружно, бориха се. За сметка на нас, които нещо не липсваше. Явно тези 3-4 момчета, които са в основния състав, не липсваха. Но така е футбола, затова има и заместници на тях, които трябваше да се представим по-добре, но уви, не. Уви, не се случи. Следващия матч също не е лек. Играйте с отбора на Макао. Ами в тази лига няма леки отбори, всички са силни. Така че се постараем срещу Макао да се съберем всички, да сме на линия и да избием рибата срещу тях. Благодаря, успех. Всичко е добро. До мен е мотора в днешния матч за отбора на МФК Волов, Юлиан Загоров. Господин Загоров, две думи за матча, 3 гола, 3 асистенции. Първо благодаря за хубавите думи. Ами да, получи се хубав двубой, двостър. Поздравления за момчета от пекарни Чучо. Добър отбор, с добра организация. Ами да, виждате, като се играе, като без така напрежение, като се забавляваме, нещата се получават. Общо взето на пас. Виждате, че се получиха доста красиви неща и станаха много хубави голове в интересни сцени. Тъкмо в тази насока много хубава игра. Тики-така стил, малко. Следващия матч не е лек. С отбора на балерини играйте. Вие също така сте добър отбор. Ами в интересна истината, аз за пръв път идвам тук на това игрище, но добре, много ми харесва и като организация. Няколко пъти гледах по телевизията. Просто няма възможност да дойда да помогна на момчетата. Не познавам отбора на балерини, но както виждам в цялото първенство, като цяло, поздравления на организаторите. Наистина доста добри отбори с много добри футболисти. Нещо, което е наслада за окото. Виждам, че има и публика. Дано да продължават така за напред организаторите. Да, ще видим какво стане. Ние играем за нищо. Общо взето играем да се забавляваме. Виждате приятели. Това е най-важното. Никой естествено не обича да губи. Така е. Имаме спортен хъс, злоба, нормално. Това е. Желание за победа. Абсолютно, винаги. Благодаря. Това е за завинаги. Всичко най-добро.